Руснаските корабостроители отново излязоха на протест. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Николай Ангелов. В емисията ще видите още. Руснаската болница остава със сегашното си ръководство. Все повече непълнолетни искат да работят. Въоръжен грабеж в Шумен. Служители на руснаската корабостроителница отново излязоха на протест заради затвореното предприятие. Този път те изразиха недоволството си пред общината и съдебната палата в града. Искаме заплати! Искаме заплати! Искаме заплати! Искаме заплати! С плакати, скандирайки мафия, недоволните служители изразиха възмущението си от това, че фирмата е запечатана, а в същото време има поръчки, които не могат да бъдат изпълнени. Искаме работа! Въпреки, че апелативният съд каза, че неправомерно, незаконно сме запечатани чрез съдя Даринка Алексиева, чрез ЧЕС и Милкана Македонска, запечатаха завода, разберете, това беше в петък в 6:30. В петък в 6:30, като ги няма хората, като няма никой, запечатаха за това, че някой ще вземе 15 000 лева за това запечатване. Е, това беше цялата история. Искането на корабостроителите е отново да влязат в цеховете, да започнат работа и да ми бъдат изплатени заплатите. Въпреки че има поръчки, има работа, искаме да работим, искаме да си получаваме заплатите, да си изхранваме семействата. Той са ни исканията. Един път сме получили 45% и един път 40% за месец декември 2016. Заплатата за януари не сме получавали и за февруари не сме получавали. В най-големия момент, когато имаш най-много работа, когато излезе работата, всичко се запечата, така. Изневиделица. И по този начин загубихме и клиенти, и работа. Сега там, тяхните, кой е теглил, кой е правил, който е теглил, да се понесе там наказанията, не работниците. Няма с кого си гледаме семейството. Мафия! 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 По-късно към тях се присъединиха и група Инициативен комитет, който също ги подкрепи. Екипът ни се опита да се свържи с частният изпълнителен съдия Милкана Македонска, но не успяхме да открием на телефоните й. Двама маскирани и въоръжени мъже ограбиха денонощен магазин в Шумен тази нощ. Полицията все още ги издирва. Двамата млади мъже нахлули в денонощния магазин в квартал Гривица. Към 2 часа влиза един младеж и след него влиза втори, който е с маска, и заплашват продавачката с пистолет и вземат наличните средства от касата. Какво са и казали като влизат? Говорили ли са? Не, определено не. Просто е заплашват с пистолет, един я влиза отзад зад нея. И отваря чекмеджето с каста и каквото имало вътре като налични средства, ги прибира. Задигнали оборот от 1000 лева и портмонето на продавачката са 150 лева. Хукнали по страничните улички, а тя натиснала паник бутона. Жената е силно изплашена и отказа да говори. Както всеки един в една такава ситуация, в шок. Но ще се оправи. Тя е силна жена, макар че това не се забравя. Това е вторият търговски обект на Русев, атакуван от въоръжени и маскирани бандити, въпреки предохранителните мерки. Първият обир преди година беше разкрит от полицаите за часове чрез записите на охранителните камери. Сега планира да назначи и жива охрана в магазините си. Отвод на 4 от предложените 5 за борда на директорите спаси поне за сега до сегашното ръководство на държавната болница в Русе. Извънредното събрание продължи повече от 3 часа. Новината, че остава до сегашното ръководство на държавната болница, беше посрещната с ръкопляскания и думите браво от очакалите края на събранието здравни служители. До тази ситуация се стигна, след като отвод се направиха 4 от общо 5 предложени за членове на борда на директорите. Единствено, доктор Георги Тодоров не оттегли кандидатурата си. Остава по тия положение, остава. Кога? Ако рикат да насрочат друго събрание, съответно по процедурата. До следващото. Една седмица обявление, един месец изчакване, както си му и да по закон. Прекратиха заседанието. Защо? Защото се оказа, че няма кого да избират.
Все пак министър има, той ще вземе решение. Зависи от министъра всичко в момента. Той е човека, който взема решението, тъй като е акционира с най-голяма собственост. Първият, който се отказа, беше онкологът доктор Бисер Начев. Просто заявих пред Общото събрание, че се оттеглям като кандидатура, която е предложена поради лични съображения. И мисля, че може да се сетите защо. Защото сме преди всичко лекари, тези протести и тия неща са най-малкото, заради което го правя. По-скоро считам, че колегите имат най-така пълното виждане за управлението на болницата, екипа, който ръководи, факта, че застава зад него, коментарите са излишни. На извънредното заседание беше приет само финансово-икономическият анализ на болницата, по думите на доктор Йосиф Новаков, с добра оценка. Пръстовият отпечатък окончателно се отменя. Решението беше взето днес от Върховния административен съд. Идентификаторът беше въведен от бившия здравен министър Петър Москов. През есента съдът спря системата, след като тя бе атакувана от Сдружението на частните болници, Пациентския форум и Центъра за защита на правата в здравеопазването. Решението на магистратите е окончателно и не подлежи на обжалване. Сега към тема, която вълнува. Слави Трифонов заяви, че след повече от 17 години работа в телевизията BTV му налага цензура. Снощи националната телевизия не излъчи предаването на Трифонов под претекст, че не съответства на стандартите за телевизионно съдържание. На сайта на националната телевизия снощи бе публикувано съобщение, че първоначално планираният епизод няма да бъде излъчен, тъй като не съответства със стандартите за неутрална обективна телевизия като BTV, която не толерира едностранно представяне на програмите си. В отговор на това, на пресконференция днес, шоуменът заяви, че той и екипа му са твърдо за свободата на словото и не приема цензурата, която националната телевизия му е наложила. В снощното предаване не е имало нищо различно. След изчитането на писмото имаше изпълнение на химна от зрителите, които присъстваха на нашия концерт в Лондон, което е доста впечатляващо. Предаването беше спряно с едно писмо от BTV към мене, което е по-скоро информативно. И след това предаването беше спряно. Това е цензура, защото аз не нарушавам с изчитането на това писмо никакъв закон. Не мога да кажа дали някой стои зад цензурата, поясни телевизионният водещ. Той обясни какъв договор има с BTV и по смисъла му след пресконференцията ще произведе заедно с колегите си телевизионно предаване и ще види дали то ще бъде излъчено. Рекордно поскъпване на парното и топлата вода в цялата страна. Шоковото повишение обаче няма да се отрази на русенци. Причината е, че русенският ТЕЦ е от малкото в страната, които използват въглища, а не природен газ в работата си. Промяната на цената на парното и топлата вода е провокирана именно от повишението на цената на газта. Сред градовете, които ще бъдат най-засегнати, са София с 22,7% и Плевен с 38%. В Велико Търново повишението ще бъде едва 18%. Какво мислят русенци? Вижте в следващия репортаж. 30% увеличение на газта, това нещо ще рефлектира върху всички стоки и хранителни продукти. Абсолютно всеки един човек ще го засегне. Поради каква причина? Ами оттам се дига абсолютно всичко. Хората нямат пари. Нямат пари да си плащат сметките. Заплатите са замразени. Изборите са спечелиха, на другия ден веднага всичко се увеличава. Гъста не отоплява, той нещо, ние не можем да си платим тока, ще плащаме газ. То не е само проблема, в гъста всичко скача. Щом скача, трябва да се дигат и приходите. Когато се дига един стандарт, означава, че и хората трябва да изкарат повече. При нас е обратното. Определено смятам, защото покрай това завишаване с ниски заплати за нищо няма да стигаш. Почти двойно повече деца под 18 години са работили през 2016 година. Това сочат данните на инспекцията по труда в Русе. Миналата година при тях са били получени почти 100 заявления от непълнолетни, които са искали да започнат работа. Теодор Братанов е сред работодателите, които са склонни да наемат непълнолетни на работа. Имали сме такива служители миналата година заедно с гимназията по обществено хранене. Имахме една ученичка, която работеше при нас за 3-4 месеца, но след това реши да не продължава, защото не можеше да издържи на темпото да ходи на училище и на работа.
Мъжът разказва и за спънките, които среща при наемането на ученици. Нещо, което е като спънка, е бюрокрацията, която е свързана с наемането на такива хора, и смятам, че може да се улекоти законодателството в тази насока. За мен представлява интерес, защото смятам, че добре младите хора да получават възможност да работят тази работа по специалността си, още преди да са завършили, за да придобият опит. Много работодатели искат някакъв безумен опит от много млади хора, който няма как да се натрупа без да се работи под 18 годишна възраст. За да се даде разрешение на младежите и работодателите, има доста изисквания. Съгласно наказателния кодекс е престъпление едно лице, което е непълнолетно, не навършило 18 годишна възраст, да започне работа без да има разрешение от инспекцията по труда. Оказва се, че интересът е наистина голям. Много е важно и декларация от родител на лицето, където родителя да декларира, че е запознат с оценката на риска за съответното работно място, където ще полага труд неговото дете. Сред документите, които работодателите трябва да представят, са проект за трудов договор, длъжностна характеристика, оценка на риска и медицинско на младежите, които искат да работят. Според работодателите, трябва да се дава възможност на децата под 18 години да работят и да трупат стаж, защото именно те са бъдещето на България. В четвъртък ще стане ясно точното разпределение на мандатите във всички избирателни области на страната. Това съобщи за ТВН говорителят на Централната избирателна комисия Камелия Нейкова. Тя уточни, че днес се прави второ засичане на предадените протоколи от районните избирателни комисии. Точните имена на депутатите в 44-то Народно събрание ще станат ясни до 2 април. Също на тази дата кандидатите, издигнати в два района, трябва да решат откъде точно ще влязат. Ще станат ясни имената на тези, които се отказват в полза на друг кандидат. Не на последно място, тогава ще има яснота и за разместването на листите заради преференции. Политическите партии в Шумен ще трябва да почистят агитационните си материали до 2 април. Това гласи заповед на кмета на града. В противен случай от администрацията се заканиха да започнат да го обявяват. До 2 април трябва да бъдат свалени всички рекламни и агитационни материали в Шумен за изминалите избори, разпореди кметът на политическите сили. Виждате, че този път, за първи път, кампанията и лепенето на такива рекламни материали мина съвсем цивилизовано и града няма разлепени плакати на политически партии на неопределените за това места. Още веднъж благодаря. Кметът призова политическите партии да премахнат разлепените си агитационни материали в срок. В противен случай ще ги санкционирам. Преди изборната кампания с жреби партиите в Шумен определиха местата за лепение на предизборни материали в централната градска част. 20-те регистрирани формации получиха общо 21 места, на които да разлепят своите агитационни материали. Млади мъже от силистренското село Пожарево получиха присъди от по 20 и 15 години затвор за извършено убийство по особено мъчителен начин. Преди година двамата прибиха до смърт 55-годишен мъж от същото село. Инцидентът става на връх Трифон Зарезан. Тогава Любомир и Станислав решили да търсят сметка от 55-годишния Тодор Тодоров, заради слухове по адрес на майката на Станислав, с която Любомир живеел на семейни начала. Ходили веднъж до дома му. Там Коларов е крещял, псувал е Тодоров, ударил го е по устата, тръгнали са си след което. Това обаче явно не им е стигнало като предупреждение. Пак са се върнали отново в дома му, извикали са го, той е излязъл, след което са започнали да му нанасят удари. При аутопсията са били преброени 25 удара в главата и горната част на тялото и корема. Мъжът е бил с счупени ребра и разкъсване на далака, което причинило масивен кръвоизлив. Естествено, те не се признаваха за виновни. Тяхното твърдение е средна телесна повреда, след което е настъпила смърт за лицето. И двамата мъже ще излежават присъдата си при първоначален строг режим. Те са криминално проявени. Станислав има присъда за катастрофа, при която е загинало младо момиче. Данъчните власти засилиха дистанционното наблюдение на касови апарати в цяла Североизточна България. До момента са установени реално ниски обороти в магазини и заведения в Добрич, а след извършени проверки на място има съставени актове и предстои запечатване на търговски обекти.
търговски обекти в централната градска част на Добрич отчитат нереално ниски обороти, установили варненски данъчни при дистанционно наблюдение на фискалните им устройства. На място в града са изпратени екипи, които правят контролни покупки в 10 заведения и магазини. В 4 от тях е установено, че не се издават касови бележки и се укрива оборот. Но в 2 обекта за бърза закуска, един магазин за продажба на мобилни телефони и оптика са съставени актове и предстои те да бъдат запечатани за срок от 30 дни. В баничарница и магазин за дрехи пък е установена разлика в касовата наличност и отразеното на апаратите. На тези търговци също са съставени актове. От НАП Варна напомнят, че при неиздаване на касов бон, санкцията е от 500 до 2000 лева. При повторно нарушение от 1000 до 4000 лева. Продавача също търпи глоба от 100 до 500 лева. Вече четвърти месец се очаква Националният институт по недвижимо културно наследство да влезе в контролната си функция и да застави собствениците на опасни сгради в Добрич да вземат мерки за обезопасяване или реставрация. Сред тези сгради е и бившият хотел Москва, който е в идеалния център на града. Много са изоставените сгради в Добрич, които представляват опасност за жителите на града и най-вече за младежите и децата, чието любопитство и авантюризъм ги тласкат да си играят в тях или да си направят селфи. След наш репортаж в началото на декември миналата година, от община Добрич издириха и разпратиха предупредителни писма на собствениците им, включително на бившия хотел Москва, който от години се руши. И до момента обаче ответна реакция няма, нито от стопаните на сградата, нито от Националния институт за недвижимо културно наследство. Как да кажа, движение и има, и няма. Към специално за хотел Москва ние имаме изпратено предписание от 2 декември миналата година, но то не е изпълнено, така че следващата стъпка е вече Националния институт за недвижимо културно наследство да предприеме действия срещу собственика и да ги задължи да вземат мерки за възстановяване на сградата. Всъщност, по-голямата част от сградите недвижимо културно наследство в Добрич са частна собственост, особено изоставените. Основният проблем с архитектурните паметници е, че собствениците трудно могат да ги поддържат, спазвайки всички нормативни изисквания, а общината няма лостове, с които да ги задължи. Към момента от 62 такива обекта, добър пример имаме само за един. Нестандартни родителски срещи ще провеждат психолози по програма за превенция на употребата на алкохол при малолетни деца. Велико Търново е домакин на специализирания семинар за обучение на педагогически съветници в Регионалното управление на образованието. Темата на обучението е как да отложим първата употреба на алкохола при малолетни. Програмата за превенция на употребата на алкохол при деца стартира за четвърта година. Тя представлява срещи и семинари с учители и родители, на които се разглеждат най-добрите възможности за разговори с деца относно употребата на алкохол. Организацията провежда нестандартни родителски срещи в бар, на които в неформална обстановка родителите и учителите получават съвети за разговорите с техните деца за отлагането на първата употреба на алкохолните напитки. На тази възраст трябва да се постараем да развенчаем табута, да поговорим у дома, в училище, да търсим обратна връзка от учителите, защото те прекарват много време с нашите деца. Затова се събираме да си говорим заедно, тъй като всеки може да види различни неща, различни сигнали и действително да се постараем да изградим това доверие, което да ни помогне в израстването на децата. Каквато и да е причината, поради която лица не навършили пълнолетие посягат към чаша с алкохол, те трябва да са наясно с редицата потенциални рискове за своето здраве. Ами, по принцип не употребявам алкохол, за учениците си не съм сигурна, мисля, че употребяват, не знам в какви количества. И с родителите си съм разговаряла за това, че не е редно такава възраст да се почва. Да, опитвала съм, ама не в големи количества. Проучванията, които се провеждат относно употребата на алкохол при малолетни, сочат, че първият досег до алкохол при деца е от 11 до 13 годишна възраст. Информация от френската столица. Бронирано стъкло ще пази Айфеловата кула. То ще бъде поставено за защита при евентуална терористична атака. Съветът на Париж гласува единодушно проекта за защита на най-разпознаваемия символ на Париж. Защитното съоръжение ще струва около 30 милиона евро.
Работата по изграждането му ще приключи през второто тримесечие на 2018 година. Проектът предвижда да бъде поставена стъклена стена от двете страни, срещу Сена и от към Марсово поле. Другите две страни, откъдето ще се влиза, ще бъдат осигурени с метални ограждения в стила на самата Айфелова кула. Там ще бъдат поставени множество контролни пунктове. Помислено е и за защита срещу атаки на кули, както и видеонаблюдение. България ще се сбогува с папата на българските щанги Иван Абаджиев в четвъртък на националния стадион Васил Левски. Треньорът, по чието ръководство страната ни е имала десетки шампиони, над 100 медала от олимпиади, световни и европейски първенства, ни напусна на 85 годишна възраст, докато беше на лечение в Германия. В продължение на десетилетия България беше първа световна сила в вдигането на тежести. Абаджиев има огромен принос към спортната слава на родината и беше удостоен с най-високото държавно отличие – орден Стара планина първа степен и с титулата доктор хонорис кауза на Националната спортна академия. Поклон пред паметта му. С това се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни приятна вечер. Останете с програмата на TVN. We'll be right back.